Това е още една... Това е втора част на CS-чето. Ето, както виждате, миналия път стигнах до 47 и тук ще убих някакъв тъпак. Се забравям, че имам граната. Така, часовника ми изписука. Фак. И как от всичките бас мене ще... О, не. Oh, what the fuck? Това с пустиняк нещо бъркава рейс. Fuck. What the f... Oh my god. PS3. Почти качих отново ранг. Тук 5-16 000 милиарда. Дева, майка ти, дева. What the fuck, отзаде, отпреде, от на майка си. Към, ще спра. Пъръкса is gone. Защо да фак? Съсипах горкото... Горкия килинг спри на Пъркс. Линейка. Окей, малко почна да ми дропва, което не е хубаво. Така. И да, на 57 кило и не можах да кача ранг. Хубаво. Това беше от мен. Айде, чао.